Че имам хора при мене? Тръгвам това. Това като пътен знак ме минава. Але! Ако си купувате нещо от сайта на desktop.bg, може да използвате промокода ми бомба от 3 до 6% отстъпка. Ако пък купувате периферия на Rocket, може да използвате отново промокода ми бомба за 10% отстъпка. Така помагате на мен и на канала ми. А, защо Paradise? Защото това ми е последния стейдж. Добре. Ми так, ще не почваш поредица както на Clash of Clans, така и на Brawl Stars. Еми, не става, имам проблеми с това приложението. Blue Stacks? Blue Stack, Noxa и с двата имам проблем. С Blue Stack нещо ми лагва, а пък Noxa пък иска някаква градена видеокарта, аз нямам градена видеокарта. А от телефон не е хубаво качество. И от телефон не съм пробвал, иначе имам месец седмица, ейч. Иначе виждам, че е някакъв тренинг играта, гледа се, ама да, да. Не мога, просто няма как. От телефона рядко се намира програма, която да не лапа. Имам два тактикала. Ясно така. Чувам хора при мене. Тръгвам това. Това като пътен знак ме минава. Але! Ей, нищите деца нямат уважение. Нещо така да кажа, ало, здрасти, здравей. Няма, минаваме по пътя. Скровище ми даде. Еми, дай да го търсим, ако ще. Той е в другата посока. Нагоре. Ето няма да го. Дай ми го да го видя, дай го. Еми, нищо, но там ще сме голяма работа. Идвам. Тук на къща. Аз се вършам. Аре, срив да ходим към съкровище. О, да кушавам. Минус 71. Имаше едно мина. Четири. На малко е. Нокнат. Убит. Сега най-вероятно ще ми даде Assault Rifle, Pump. На мен ми даде два калашника, P90 и чук-джук. А то почти винаги дава чук-джук. Да ти взема ли калашник? Тя ще видя, чакай. Даде ми скара. Два скара ми даде.
Ем, добре, аз искам скара, ще ти дам моя калашник. Окей. Okay. Аз, чакай, извиняй. Естествено, ако ти искаш калашника, не скара. Не, ако нямаш място, не дай, тук има още един скар, ела. Два скара имам. Не, аз имам. Нали се, аз си замених за моя асалт райфъл. Даже има тук има чик-чик за тебе, да се станеш на фул. И аз ще го взема. Ще избия един и ще взема другия. След малко идвам. Ето тук в къщата съм, да знаеш. Okay. Ей, седвам. Ало. Виж, до нас има supply drop. Окей. Дай да му набиеме демич, къде е? Не знам. Ай, ама тут така не става, май, яви? Не, не става така. Ето е паднал. Ети калашник. What, what, чик-чика? Добре, аз имам място за единия. Дай ми само остава прави. Имам два чик-чика, да знаеш. Не, не, вземи си минитата, вземи си минитата, аз имам два чига. А, така ли? Къде са? Ето ги. Давай да бягаме, имам ланч път. И после играли ли си GTI? Не. Оу, не. Тук има ланч път пак. Има трап. Фак, чупиха го. Между другото ти го щупи. Ти щупи трапа. О, опа. Да. Аз нямам материал. Ти каза, че имаш два чиджига, нали? Да. Ела, като дойдем тук да ми дадеш или не. Защото не искам да си харча минута. Ето къла. Идвам. Трябва да се здобия с материал. Ще забравих на фарма. Аз имам на фарма материал, чуде. Ето тука. Има да не то бия чудо, но нас има човек. На пистата ли? Еми там отгоре не го ли видя? На норд някакво беше. Видя го. А, само да не... Опа! Някой друг ме стреля. Да, да, да. Те идват към нас. Над нас! Да, над нас. Да, бягай, бягай. Е, Вилчо? Да. Бягай! Той е долу. Ай, добе. Минус 48 е. Нокнат е, обаче и мен не нокнат. Най-нок. А, той е до мен. Тук долу сме. Ще ме довърши са. Бе дефалт. Аз ще ги довърша. Ай, че много знае, тариката. Мале. И так тук съм. Ай, вътре в кара. Уби го. Опа, не ме.
Големия шилт не може да го вземеш, нали? Да. Ей ти ракети. Бегай, бегай, бегай. Заграждай се. Не съм много добър с материалите, ама... Няма време за... Ако искаш, мога ти дам, ела. Не, не, спокойно, имам 400 и 300. Ще стигна. Защото аз не строя много за това. Тя е това да го приземя аз. Ма, отеде ли го? Не знам, не. Е, сега съм малко къс лезаш и ми дадеш материалки, щом не стоя. Керамиди ми трябва. Керамиди ли? Тук ли? Добре, те другите са зад нас, дясно де. Те се бият. Окей, дропни тук ли? Идвай първо зоната. Добре. Ето. Мерси. Аре да ръшкаме тия горе, искаш ли? Тосна... Те ще са проблеми. И той, той ги ръшна. Един долу тук е ла. А те ме ръшна. Сори. Другия? Те се бият, Соня, май. Не. Ай. Супер напрегнато си ми е. Тука долу е. О, паднах долу. Добре, те... Две в едно в едно сме, ама. Да излезат. Ще трябва да излезат. Нямам ракети. Ето един излезе. Браво. Стил не ми го, ама нищо. Ха! Айде. Браво, браво, Рен. Колко ти я направи? 4, 3, извиняй. Браво. Човек, отидох до тата, къде дойдох и пак бием. И това е. Това ще да ти кажа между другото.